Ваши високопреосвещенства и преосвещенства, уважаеми представители на поместните православни църкви, уважаеми представители на българската държавност, боголюбиви отци, обични в Господа брати и сестри, с преклонение пред дивния Божи промисъл и неизказана благодарност към Бога, нашия небесен Отец и подател на всички блага, посрещам и през настоящата година деня на моето рождение, заобиколен от любовта на моите обични братя, митрополити от Светия Синод, от братството на скъпата на сърцето Троянската стълбител и всички поклонници и гости на този прекрасен наш манастир, които сте тук, за да уважите с присъствието си днешния мой личен празник и да присъедините молитвите си към църковното богослужение в този ден. Отдолу благодаря на всемилостивия Бог, на Пресвета Богородица Троянучица, пред чийто образ се намираме, и на всички просияли в светостта Божия угодници за постоянната небесна подкрепа към Светата Православна Църква и към православния народ, и възнасям гореща молитва за още много мирни и от Бога благословени дни и години, в които заедно да вървим по тесния, но единствено сигурен път към нашата спасителна православна вяра. Сърдечно благодаря на вас, мои събрати, митрополити от Светия Синод, за топлите приветствени думи, изразени чрез преосвещение епископ Герасим, главен секретар на Светия Синод, които се обърнаха към мен с добри пожелания и искрена любов, която винаги чувствам и която ме укрепва в архипастирското ми служение. Уверявам ви, че сте постоянно в моите мисли и молитви, защото ние сме едно в православната ни вяра и в Светата православна църква, в която живеем и се спасяваме. Тази вяра е нашето най-скъпоценно съкровище, което следвайки примера на нашите достойни предци, сме призвани да пазим като зениците на ученици. Нека стоим твърдо в нея, като не се отклоняваме ни наляво, ни надясно, но вярно да следваме пътя към Царството Божие. Любовта на Бога, Неговата велика милост и общението в Святия Дух да бъдат с всички нас. Честит и благословен празник за много години!